На 9 септември ще бъде наблюдавано красиво явление, наречено от астрономите Суперлуния. Естественият спътник на нашата планета ще се вижда с около 14% по-голям и с 30% по-ярък, отколкото обикновено. Всъщност това се дължи на едновременното настъпване на две астрономически събития. Пълнолунието на 9 септември съвпада с момента на най-голямото сближаване на Земята и Луната. Луната в момент на суперлуния напомня на огромна огнена топка, тъй като се намира в най-близката точка до нашата планета – Перигея. По време на Перигея Луната е с 50 000 км по-близо до Земята, отколкото в апогея, когато е най-далеч. Разстоянието между Луната и Земята не е винаги еднакво, тъй като орбитата на естествения ни спътник има елиптична форма. Както знаем от училище, Луната се завърта около Земята и около себе си за приблизително 28 дни, а фазите на Луната зависят от сянката, която нашата планета хвърля върху тъмната й повърхност. Изглежда, по време на пълнолуние хората имат по-странни и хубави сънища. Ново проучване показва, че съдържанието на сънищата зависи в някаква степен от Луната. Дните около пълнолунието определено могат да бъдат наситени с по-странни сънища, според психолога Ричард Уисърман. Наскоро той оповести изненадващо откритие, за което анализирал опита на 1000 доброволци. Констатациите му допълват предишно изследване, което показва, че по време на пълнолуние хората заспиват по-трудно и сънят им продължава с 20 минути по-малко. Производството на сънотворния хормон мелатонин също се променя. Професор Уисърман вярва, че именно това влияе върху съня на човек. Друго възможно обяснение е, че хората са еволюирали, за да бъдат по-чувствителни към лунните ритми. Според тази теория, по-лекият сън по време на пълнолуние прави хората по-бдителни към хищници, които биха могли да се възползват от по-силната лунна светлина и да излязат на лов. Астрономите обаче не очакват нищо особено да се случи заради суперлунието. От тяхна гледна точка това явление не е чак толкова рядко и забележително. Съвпадение на Перигея с пълнолуние се случва всяка година. През 2014 има три суперлуни. Първата беше на 12 юли, втората на 10 август, а последната ще бъде на 9 септември.